Историята на автобус 42. Линията е открита през 1968 година с маршрут от автостанция Банкя до площад Лъвов мост. През 1976 година линията е закрита. През 1979 година отново се открива с маршрут от площад Сточна гара до автостанция Банкя. През 1980 година от автостанция Захарна фабрика до автостанция Банкя. През 2000 година от метростанция Сливница до автостанция Банкя. И сега последната промяна на маршрута от обръщателното колело ЖК Люлин 8 до автостанция Банкя. Сега към подвижният състав. Мерцедес 0628 Connect LF, Мерцедес 0560 Into Yutong ZK6126 HGA, MAN Lions City G-CNG 2018, MAN Lions City G-CNG 2014. Ами това беше за днес.